И следва и разговорът с Веселин Илиев, главен директор външно-икономическо сътрудничество в Българска стопанска камера. Добър ден, господин Илиев. Благодаря ви, че добър ден. Приехте поканата ни да бъдете с нас. Темата е българският износ, мястото на България в световен износ през 2017 година. На пръв поглед, един положителен доклад, изготвен и от ваша страна. Но това е само на пръв поглед, защото вътре, когато се задълбочат и прехвърлят повече страници, излизат на повърхността и неприятни факти за структурата на българската икономика, оттам и на износа. Нека да започнем обаче с добрите констатации за мястото на България в световния износ през 2017. Да, мястото. Качваме се нагоре. Качваме се нагоре с една позиция. Последните няколко години с известни колебания успяваме с по една, дори имало и случаи с по две позиции да се качим нагоре. Друго специално за мен силно положително е, че много добре се развиват електроника, електротехника и машиностроене. Тази тенденция, която имахме преди около 5 години, първите 2-3 позиции да бъдат все суровини, начало горива, както винаги, тя вече се променя. Ако да кажем, допреди кризата 2008-2009, горивата даваха около 11, случва се дори до 13% от българският износ. Това вече не е така. На първо място, като групи стоки, излизат електроника, електротехника. На второ място са метала, мед и продукти от мед. На трето място са продукти на машиностроенето. И едва след това са горива, електроенергия. Това е едно. За 10 години се променило съществено експортната листа. Да, има такава промяна, която показва, че редица български фирми успяват да се включат в веригите за доставки, откъдето да печелят пазари, да печелят развитие. И да са конкурентоспособни, както ви отчитате, предвид ръстът при български износ и съответно състоянието на световния внос, което говори за... Да, тази съпоставка е доста интересна. Тя е на базата на данни на Световната търговска организация, където може да се види, сравнявайки всяка една държава в света, какво внася, какво изнася, може да се направи сметка къде наистина печелим пазарни позиции или просто трендът е добър. Например, износът на горива в стойностно отношение намалява, но такава е световната тенденция. Ние там не губим пазарни позиции. Докато има случаи, където износът на зърно намалява по-малко, но там губим пазарни позиции, защото света всъщност расте вноса на зърно. И това е, не бих казал, че е доклад, това е един преглед на външната търговия. Да. Той е разделено общо на две групи, на групи стоки, където разглеждаме така, използвам класификацията по глави на митническата тарифа, и на отделни продукти, които са отново по класификация на митническата тарифа, но вече по-подробно разбито. И затова има и някои така на пръв поглед противоречия, където веднъж един продукт е в по-челна позиция, пък след това по-назад. Сега прави обаче впечатление и друго нещо, че отново преобладават стоки и суровини в българският износ, които обаче не са от така търсените продукти с висока добавена стойност. Нещо, което е неприятното като констатации. Факт. И че това са междинни продукти, ако не изключваме суровините, които са базови всъщност, междинни продукти, които служат за цялостен продукт, който бива изготвен някъде другаде и добавената стойност съответно не е при нас. Да, това между другото е една от причините в статистиките за енергоемкостта на производствата България да е толкова назад в Европейския съюз. Да. Просто базовите производства са при нас, а добавената стойност отива другаде. Така. Ние и за имаме сериозни разходи и ниска добавена стойност. На металорежещи, на продукти на машиностроенето или на електроника, електротехника, да не говорим за суровини. Когато тези продукти отидат другаде и се продават, в редица случаи даже има само разходи за офис. Да. Нали? Да кажем, както е при ските и при сноуборда. Нали? Тук, тъй като сноуборда не е обхванат, но България е водеща в сноуборд също. Нали, не е споменато в този доклад, тъй като по статистически причини. Да, има го между другото. Споменават се точно за зимните спортове, ако не се лъжа.
Но това е много неприятно от гледна точка на факта, че сега има някои мнения, че България е попаднала в този капан на така наречените средни доходи. И с подобна структура на икономиката не знам как ще може да се справим с излизането, за да продължим напред, всъщност, което е изключително важно, ако искаме да доближаваме до средноевропейски нива с по-бързи темпове, оттам дори влизане в икономически валутен съюз. Вярно, но няма друг път. Mm-hmm. Развитието на нашата икономика при мащабите, които има България, ние не сме нито САЩ, нито Китай, развитието на нашата икономика преминава през това българските производители да се включат в глобалните вериги на доставчиците. Mm-hmm. Когато се научат как да доставят на глобалните пазари, когато имат това ноу-хау, когато знаят как да постигнат изискванията, те вече ще могат да излязат и на самостоятелни пазари. Но все още при нас, за съжаление, преобладава това. Беше доста популярен термин и шлеме преди време. Той в момента въжи, той беше свързан на времето с конфекция, трикотаж, облекла и така нататък. В момента въжи за всичко. И за електроника въжи. Нали, ние сме водещи в света по износ на наситени интегрални схеми, по насищане на интегрални схеми, които се ползват в електрониката. И това, между другото, са ни водещи продукти в износа за САЩ, за Япония. Това е... Трябва да се промени стратегията. Не, но е много близо до това, което... Трябва да се промени стратегията. Софтуера също е така и шлеме. Да. Да, българските предприемачи трябва да се научат как сами да намират пазари, как сами да утвърждават марка, да продават под собствена марка. Защото колкото и да е положителна тази новина, която примерно от миналата година дойде, нея ще използвам като пример, нали? До Пловдив всъщност, в община Марица, ще бъде построен завод, разбира се, в който ще бъде произвеждан какво врати, врати за самолет. От една страна е хубава новина, но от друга страна не може да продължаваме с производство на такива неща, които са малка част от цялостният продукт. И това е свързано с вида работна ръка, който ще бъде създаван. И се получава една спирачка, защото няма да се дава път на хора с по-големи умения и знания, за да участват в по-сериозно производство, което изисква повече човешки капацитет. Проблемът работната ръка е много правилно отбелязан от вас тук. И днес дори говорихме за един сектор, където голям инвеститор се отказал да инвестира в България, поради това, че е поискал 250 инженери в едно населено място. И не сме намерили населено място в България с 250 инженери. Но не е само това. Много са... Не е само един сектор или само едно населено място, където не достига работната ръка. И това се явява пречка пред по-нататъчното развитие. От една страна, работната ръка не успява да се развива и не остава в България, предпочита да търси развитие в чужбина и заради възнагражденията. От друга страна, много предприемачи казват, че мащаба на тяхната дейност, на фирмите им е такъв, че те губят много време в комуникация с държавна или общинска администрация, спазване на процедури. И всъщност нещо, което другаде е организирано по начин, който позволява на предприемача или на менеджмента да се концентрира върху ръководните си функции и доста по-малко време да изразходва такова, което е, нали, това е загуба на време на практика. А при нас това нещо го няма. И нашите малки фирми, малки и средни фирми, на практика нямат възможността да увеличат заплатите така, както могат да бъдат увеличени. Да оставим Германия, скандинавските страни или Англия, дори в бившите югорепублики, нали, от сам желязната завеса, като Чехия, Полша, Унгария, там нещата се развиха много, Словакия. Да продължим с още, би го окачествил като тревожна констатация за концентрацията, за която вие говорите, на българският износ и силната зависимост на компаниите, а оттам и на икономиката ни, към определени клиенти на
произвежданите в България продукти, суровини и прочие. Колко тревожен е този въпрос? Умерено. Краткият отговор. Тревожен е, защото ако нещо се случи със съответния клиент, нали, нашата фирма... В една лодка се движим, е нормално. Да. Няма достатъчно гъвкавост, за да може да оцелее. Даже има там някои пропорции. Казва се, че би трябвало 80% от продажбите да се покриват от 20% от клиентите и останалите 20% да има още 80% клиенти, които бързо да могат да пораснат, да компенсират отпадането на големите продажби, ако се наложи. Между другото, това е изискване на всички фирми, на които нашите фирми са поддоставчици. За да се включи, особено в автомобилната индустрия, но не само, включително самолетостроенството, което споменахте преди малко, а и в други сфери, понякога в облекла и текстил, понякога в храни, го има това нещо, за да се включи един български или който иде доставчик в веригата на глобални доставки, освен че му се прави една инспекция да се провери качество, инструменти, квалификации и прочие, от него се иска да има свободен капацитет, обикновено 20, 25, 30%. В автомобилната промишленост е обикновено 30%. За да мога да реагира на... Тоест, някой по веригата от другите доставчици отпадне, може нашата фирма в кратко време да увеличи с 20 или 30% капацитета си, да може да запълни отворилия се недостиг, защото нали си представяте, ако вземем автомобилната индустрия, един конвейер, който произвежда коли и, да кажем, произвежда на всеки 30 или 50 секунди по един автомобил, ако спре за един ден. Това е катастрофа. Загубите ще бъдат щастни. От друга страна обаче, няма как. Ние сме малка икономика. Нашите фирми са малки. С изключение. Има изключения, разбира се, но почти всички ни фирми са малки. Така че тази стабилност е търсена и е желана. Някаква нишова, имат някаква ниша, която те са заели. Тази ниша няма безкрайен брой клиенти. Фарла за Мерцедес. Колко ще са клиентите? Говорихме преди малко за пловдивските заводи. Или пък врати за самолети. Колко са... Дали? Така че това е един път, който трябва да се премине, да си живее. Лошото е, преди рекламите стана дума, лошото е това, че няма достатъчно обучен и базов персонал и менеджмент, който да извърви бързо прехода от това състояние, което сме ние, и до там, където бихме желали да стигнем. А ако не го извървим бързо, всичко може да се случи. Работи ли са вече по някакъв стратегически документ, всъщност, който да е дългосрочен за излизане и пресичане на това състояние на българската икономика, за да продължи напред към по-високо ефективни продукти? На мен не ми е известно за такъв на държавно ниво. Има някои браншови асоциации, които работят по този въпрос, но те разглеждат нещата на секторно ниво. Да не давам примери, но такива малко по-крупни, това се изисква капацитет, ресурс, който нали, не може една малка асоциация да го направи това нещо. Най-малкото изисква се закупуване на данни, проучване на това, което другите държави са постигнали и направили. Това изисква ресурси. Но на държавно ниво не ми е известно. Преди много години, 15, може би, по някаква случайност се появих в работна група за изготвяне на национална експортна стратегия, която не изработи стратегия, и я няма работната група много отдавна. От 14 години, да кажем. Завършвате това проучване със следната констатация. По-скоро изключение са случаите на внедрени български разработки, независимо от произхода на инвестициите. Това е другото нещо, за което всъщност си говориме до сега. Много голям проблем са иновациите в България.
иновациите се случват зорлен. За каквото и да е. Обикновено са всъщност под натиск на пазара. Клиентите и се ползват чужд хората, с които се работи, те изискват. Тъй като ние продаваме навън, нали, чуждите клиенти обикновено познават не български научни разработки. Странно е, че доста често... Странно. Обяснимо е, разбира се. Българските университети и институти участват в различни изследователски програми по Хоризонт 2020, преди това по 7-6 рамкова програма, в консорциум, международни консорциуми. Но продукта, изследователски продукт, който те произвеждат, не се внедрява в България. Той отива в Германия, в Франция, там където са водещите държави в консорциум. Тоест, европейски пари, средства на европейските данъкоплатци, включително нашите, се използва евтиният труд на българските учени, за да се повиши конкурентоспособността на немски, френски, английски и скандинавски компании. Проблем. Проблем. А и нашите предприемачи, като че ли нямат особен афинитет към иновации. Трябва наистина нещо да се случи така, което да ги притисне. Имам предвид тези, които изнасят, разбира се. Иначе известно е, че много по-лесно се печели от обществени поръчки, отколкото от износ. Предпазливи и по-скоро неразбиране на естеството на иновациите. Много малко са договорите за изработка на нещо, на някакъв изследователски продукт, между българска фирма и български университет. Научен. Това е по-скоро се изключи. Има. Не е, че няма, но по-скоро е изключение. Българските университети работят за чужди фирми. Българските фирми купуват чужди продукти. Иновационни продукти. Добре, много ви благодаря. Пак се развиваме. Да, да. Нека да не останат зрителите с впечатление, че не се развиваме. Напротив, да летиме страхотно. Напротив, дори казвате, че ако се преброи и в стойността на общия износ се добави и тази със специалната продукция, която е за военно-промишлен и така нататък комплекс, ние дори достигаме една Гърция. Да. Но въпросът е, че има важни неща, които в крайна сметка трябва да бъдат изговорени, трябва да им бъде намерено решение малко по малко, защото в крайна сметка всички искаме да живеем в една все пак просперираща държава, а не да тъпчем на едно място и да се заблуждаваме с минимални крачки напред. Да. А като се погледне кои са ни успешните, така по-големи успешни индустрии, софтуер, електроника и така нататък. Това са все дейности, все направления, където или липсват, или държавните регулации са минимум. Да. Както софтуер. Да. Софтуерът граници не признава. Така. Там какво е решила българската държава, няма никакво значение. И са успешни. Така. Много ви благодаря, господин Илиев. Беше удоволствие. Веселин Илиев, главен директор на външно-икономическо сътрудничество в Българска стопанска камара, с анализ и коментар относно структурата на българската